Сега, знам всичките, че след нова година ни пиете истина диета. Аз обаче получих знак. Моите хора говорят. На 26-ти ще има индулгенция. Кога казвам? На 26-ти петък, лето 2024, януари, може да пиете без да качвате килограми, само да спечелите добро настроение. Правиме коктейл театър пореден на тема уиски. Ще има коктейли с уиски и не само коктейли, ще има коктейли и катми. Точно по тази причина, защото няма се казва. Целият град, цяла България, цял свят му е ял катмите. Това е брилянтен талант, широко спектърен, почти като мен, малко повече само. Свира на акордеон, прави катми, има бар, има невероятно вълшебно приключение на посрещната нова година. Това е свърн от Дилян, който е вълшебен китарист също. И понеделник и петък свири пути, става брилянтно шоу, много весело. Ще имаме коктейли, катми, шеги и музика. Това повече, какво искате? Айде, след ти дойдеш дойдеш? Петък? Как няма да дойдеш къде без тебе, матко? Очакваме ви! 26-ти, петък, януари. Ескобар! Тези готини. Ескобар. Аз. Може и аз да мина. Коктейли и катми. Welcome! Отскочих сам до бара да посвиря на китара. Почувствах се на сцена от звезди и огрям. И пеят ми на глас, не спират до забрава. Светът край мене сякаш оживя. Нали е час и клубчето край черните завеси.